Здравейте! Намирам се през сграда Амур Холмс, която е въведена в експлоатация и напълно разпродадена. Заповядайте да ви покажа луксозно довършените общи части. Изключително горди сме с постигнатият резултат и завършеният проект. Намирам се на една стандартна стълбищна площадка в новозавършената сграда Амур Холмс и искам да ви покажа луксозно завършените общи части. Виждате ламперия на всеки етаж, облечени с камък асансьори Шиндлер, картини, създаващи допълнително топлина и уют в общите части на всяка площадка. Сега ще ви покажа един прекрасен двустаен апартамент в новозавършената сграда Амур Холмс на булевард Сливница. Апартаментът е изключително слънчев, с една спалня, разполага с просторна и светла дневна, с кухненски бокс, мокро помещение, баня и тоалетна, спалня и тераса. Апартаментът е подходящ за отдаване под наем, така и за живеене.